Уважаеми зрители, следващите гости в студиото на След закуска са учениците от професионалната гимназия по лека промишленост и икономика Атанас Буров в Горна Оряховица. Добро утро и добре дошли в нашето студио. Да ви представя така по-отделно, така ти представител като от мъжкия пол, Венелин Стефанов. Кой клас си? Само така. Сега ще бъда 10А. 10А. Ивелина Иванова. Също ще бъда 10А. И Ивелина Борисова. Ти си от... Сега ще бъде 8 клас. 8 клас. Добре, радвам се, че сте ни на гости. Един от поводите да ви поканя е това, че през учебната година вие така завоювахте приза за най-популярен клас. Тоест, вашия клас, 10-ти клас. Как се е стигнал до това признание, до това участие в този конкурс? Как го реализирахте? Няма значение, който иска да започне. Заповядай. Имаше един конкурс, в който се участваше с гласове и тогава доста хора ни подкрепиха и събрахме най-много гласове и спечелихме този приз и наградата беше да отидем на кино, целия клас, с класния ръководител. Добре. А някой гостува ли ви в класа? Някой така специален гост имаш или? Бяхме спечелили друг конкурс. Друг конкурс беше. Да, бяхме спечелили друг конкурс, който се организираше от една телевизия. В него наградата беше да прекараме част на класа с известен изпълнител от поп-музиката. Кой тогава ви посети? И тогава ние отново спечелихме и ни посети известната изпълнителка Нели Петкова. Добре, защо вашия така клас се нарежда сред призовите места, завоюва и от различни конкурси? Ето два вече споменахте. Това беше, да ви казвам, един от повода да ви поканя. Много ден класите, организирахте благотворителни концерти през година. Какво се дължи това? Може би защото целият клас сме много задружни и имаме това чувство за всеотдайност, нали, помагаме каквото можем и може би оттам и хората ни се доверяват и заради това гласуват за нас, където и да участваме и то резултатите са на лице. Твоето мнение? Ние сме клас, който много бързо се разпределяме кой какво ще направи, за да може да си помогнем и да се получат нещата. Добре. Разкажете ни малко за тази инициатива, която наистина беше много сериозна и подета от вашия клас, организирането на благотворителен концерт. Към кого беше насочено този концерт? За кого събирахте парички? Самата инициатива се породи съвсем неочаквано, с едно момиче така му хрумна от нашия клас. И после тя се подели с мен, оттам на целия клас. Всички бяха, разбира се, съгласни за такова нещо. Доста трудно стана цялата работа, доста ходени насами имаше, но стана така. Яница, известната поп-фолк изпълнителка, участва в концерта. И нали мога сега да кажа, че защото най-честият въпрос, който ни задава, Яница колко пари ни била взела. Яница дойде съвсем с неен превоз, нали? И една стотинка не Тоест не е взела хонорар, както певици, по принцип изпълнители вземат такива. Съвсем благородно и така. Добре. Колко пари бяхте събрали и за кого всъщност? Къде отиде сумата? Общо 2000 лева и в момента са закупени 2 климатчика за дневния център в Горна Оряховица. Децата вече им се радват, сложени са и мисля, че сме се свършили много добре работата. Целият клас ли пак се включи в тази инициатива? С какво си помагахте? Трудно ли се организира един така, ти спомена, концерт? Срещнахте ли някакви трудности с работата с институции? Целият клас се включи в това, без изключения. Имаше много трудности, но ги преодоляхме. Каква? Може да посочиш? Къде всъщност срещнахте нещо? Най-голямата ни трудност. Кое беше най-така трудно за реализация? Да. Трудно за реализация беше да сложим вход на самия концерт. Така и не сложихме вход, но нали, всеки колкото искаше, пускаше, но пак горе-долу е добре всичко, което става. Това беше една от най-големите трудности. Какво ви направи впечатление? Склонен ли е така горнооряховчина да даде за благотворителност пари, да отдели от бюджета си в такива трудни времена, ето криза сега? Направи ми впечатление на самия концерт, че младите хора имаше такива, които нали да дадат, но имаше такива, които влязоха без да пуснат нищо.
А възрастните хора нямаш човек, който да мине и да не пусне нещо. Може би още младите тинейджери още не са съзряли, нали, че идват на концерт не за да видят Яница или който да е бил от изпълнителите, а този концерт е с цел да се помогне на някой. Кои бяха другите изпълнители? Ами от школата на Дилина Колева нова музика, Стиляна Христова, Иван Иванов, балетите на Горна, Калина, Грация, Етна, Ксани Денс, акробатиката. Да не забравя някой. Да, т.е. много все пак изпълнители са откликнали да дойдат и да окажат помощ в тази инициатива. Предвиждате ли други подобни? Да. Сега е летен сезон и все пак така малко позамират тези дейности, но ето само след месец започва пак активната ученическа дейност, година. Въпреки, че сме лятото, с класа поддържаме връзки и сме замислили още нещо, което ще бъде изненада и живота здраве да се видим пак за нещо хубаво. Какво този път? Към кого е насочено? Само леко да ни открехнеш или? Този път пак ще бъде нещо благородно. Няма да е към някой център, ами към даден човек. Добре, ти като си от друг клас, как приемаш тази инициатива? Тяхната организирана? Те правят нещо много хубаво. Че искат да помогнат на други хора и на децата, нали, от този дом, който всъщност дадоха парите, нали, от този концерт. Приемаш го с охота. Би се включила и ти в помощта в една следваща такава инициатива? Добре. Какви са проблемите на днешните млади хора? Ето, вашите са да помагате. А като цяло на българския ученик, тинейджър, какво ви прави? И към трима ви е въпроса. Вие сте в такава възраст, че неминуемо се срещате и се сблъскате с много неща. Ами проблемите при някои са, примерно, агресивност, не се сработват с останалите и това не е много хубаво, защото, примерно, ако в нашия клас имахме този проблем, не мисля, че щяхме да осъществим и концерта, и конкурсите. Не предприемат някакво разбирателство между останалите. Ясно. Според теб, какво мислиш по този въпрос? Какви проблеми са на твоите връстници? Мисля, че проблемите са им това, че когато трябва един млад човек, когато нещо не е винаги по неговата, да отстъпва, защото следващия път ще бъде пък по неговата. И заради това в нашия клас, точно заради това сме успели, защото един път ще отстъпи някой, другия път другия ще отстъпи. Няма нужда от агресия, от викания, караници и така. Това ли е основният проблем на младежите днес? Агресивното поведение, по-така несдържаността? Да, това е, мисля, че това е според вас. Да. Ти на какво мнение си? Също. Ти сблъскала ли си с някакви проблеми, които младите хора или твои приятелки, приятели са ти споделили в училище? Имате ли? Да, имаме проблеми. Какви, например? Може ли да посочиш? Те не са, нали, такива... Не е толкова сериозно, но все пак. И, да речем, някоя се скарала с друго момиче. Някакви такива. Добре. Защо, как избрахте всъщност да учите в Атанас Буров? Кой ви подтикна? Родителите ви помогнаха или вие сами се насочихте към тези специалности? При мен лично родителите ми казаха, нали, да отида там. Аз не исках много, обаче в момента гордо мога да заявя, че изобщо не съм направил никаква грешка и това училище е просто уникално. Дава ни, как да го кажа... Каква е специалността, в каквато се обучавате и после ще попитам какво всъщност ти дава като знание? Ами, ние двамата сме в оперативно счетоводство, а тя е банков дел. Банков дел, т.е. икономически специалности? Да, икономически специалности. Какво научавате от специалността? Доволен си, казваш? Да, училището просто, ето как на нас, нали, занимаваме с много работи. И самият директор откликва на всичко, имаме уникална, класна, просто не знам по-добра на къде може да имаме. Разбира ви, с всичко, да, абсолютно винаги. Може да не се кара понякога, но заради това сме успяли. Ти на какво мнение си? Как всъщност се стигна до избора ти да учиш в Атанас Буров? Доволна ли си като цялото обучението си? Сама реших да уча там, защото бях чувала хубави неща за училището и когато учих, наистина е така. И също искам да кажа, че наистина имаме една страхотна класна, която много ни помага, винаги одобрява каквото и кажем, и тя одобрява и е с нас, помага ни много.
И затова имаме стимул да се опитваме да правим такива неща. Добре. А ти? Банково дело? Аз банков дел, всъщност от тях двамата ми говориха хубави неща за училището и реших да... И ти да се запишеш там и Да. така. А добре, тези икономически специалности според вас ще имате ли добра реализация? Мислили ли сте по тези въпроси? Ето 10-ти клас, но все пак още 2 години ще трябва да се насочите или да работите, или да продължите образованието си. Мислили ли сте? Аз Като съм цяло мислила. или мислите или? Да, по принцип ще завърша, нали, оперативно счетоводство, но мисля да продължа с друго да се занимавам. Какво, например, какво те влече? Журналистика и пиар. Журналистика и пиар. Да. Защо ти харесва Не тази знам. специалност? Може Тази би защото това ме професия? влече. Добре. А ти? Мислила ли си по тези въпроси или е още раничко? Още не съм мислила какво точно ще продължа да уча. Възможно е да си продължа с счетоводство, но не съм решила още. Добре, за теб е пък твърде наистина рано да кажеш, но все пак си доволна. Да, доволна съм. Как се забавляват днес младите хора? Как се забавлявате вие през свободното си време? Ние как се забавляваме? Излизаме, разхождаме се, не сядаме някъде да се забиваме в някои заведения, както повечето правят. Мисля, че това не е начин на забавляване. По-добре е да излезеш на разходка с приятели, да се разхождаш и да си говорите и така. А стоянето пред компютър? Има ли мястото във вашето ежедневие или Лично в моето лятото е само вечерта. само вечер? Да. Добре. Ти по същия начин ли? Да, ние сме почти заедно. Тримата, да. Но и компютъра. И компютъра? Ти? И аз. Колко време, да речем, отделяш ти за интернет? Излиза едно проучване, че млади хора на вашата възраст по 6-7 часа прекарват в пространството. Дали е така? И аз лично около 2 часа, 3. Толкова. И какво? Комуникираш с приятели или? Да. Пишем си там в Фейсбук, такива сайтове и Социалните мрежи Да. са по-интересни за младите хора. А добре, ти, Венко, така се опита да създадеш едно онлайн радио. Докъде стигна тази инициатива? Да, създадох го, то още ще съществува, но сега лятото е в малко така почивка, защото няма как да се занимавам с него. Мога да излизам да се разхождам, заради това на есен, живо се здраве, ще почне отново. Отворена ли е така българската публика към тези вид медии така в интернет? Или Да, какво ти е мнение? моето радио лично, което аз го направих, беше с такива поздрави, поп песни повече. Имаше доста слушатели. Добре. И ти затова може би се насочил към журналистика и пиар. Харесва ти тази професия? Добре. Ако искате още нещо да допълните, да кажете, на море ще ходите ли? Или някой от вас са ходили вече? Ходих Къде бяхте? в Приморско. А вие? Ние ще ходим. Кога? Края на август. Добре. Окей. Желая ви успех на вас като така дейни млади хора. Знаете, че винаги сте добре дошли при нас на гости. Всички ваши инициативи, които така постигате с лекота, да бъдат достояние за повече хора. Успех ви желая, успешен ден!